До 54, ако стане, ти затварям. Добре, почнах. Добре, айде отваряй играта веднага. Здравейте, аз съм Шарл Хекс, мене монстра и добре дошли в днешният епизод на Kill It With Fire. Иначе казано, играта, в която ще трепем буби, както... Както помните от предният път, най-накрая изглеждат... Както помните... Не. Мъкни, бе! Коза мръсна! Както помните от предният път, най-накрая излезе цялата версия на играта и сега ще продължим с трето и четвърто ниво. Като на монстра му се плаче. Защо? Сподели! Свърши почивката и трябва да снимам с теб отново. И разбира се, ако желаете още клипове с Бай Монстъра да го измъчваме, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. И разбира се, ако желаете да гледате клиповете на Монстъра, линк към неговия канал може да откриете долу в описанието. И не забравяйте, че на 10 има общо национален протест. Точно така. Но ако нямате 18, не се месете. Kill it with fire. Ебле. Този прекрасен руски акцент. Така. Стигнахме до трето ниво, което е кухнята. Имаме апгрейди. Протеинов шейк и... карго шортс. Мога да нося 4 допълнителни неща. Супер. Така, това нещо като радар, само че за паяци. Спидар. Окей, взимам го. Имаме 2 нови неща, които да открием. Някакви 2 вкуса. 6 обжектива, 8 батерии и 2 апгрейда. Гледаш ли го тоя чайника? Искам да го напълниш с вода, да сложиш на потона да я свариш и после да излезеш върху някой пая, брат, да видя какво ще стане. Добре. Ето тук сега... Чакай, бе, човек, чакай, някакво ламбо май мина през прозореца, отиди на прозореца бързо. 10 секунди, а, пикапче. Пикап, да. От другата страна ще... Чакай, бе, от другата страна ще дойде. Е, са 2 секунди. Щупи прозореца на хората. Опа! Заплатата ти отиде. Чай поне да го довърши. Не мога да го довършиш, остим го. Да си имат спомен. Така, трябва да убия 6 скачащи паяка. Скачащи паяка. Така, трябва да щупя 20 етики чиники. И другото е, трябва да почистя хладилника. Давай почи с хладилника. Така, 30 няколко предмет има в хладилника. Ето това е скачащ паяк. Да, ще го гърмя. Бау! Съфтна го. Оле-ле, внимай. А, моля! Язък, че играеш CS. А, не играя CS. И аз не играя CS. Бате, ама! Така, я да имаме дали се зачитат. Да, зачитат се, окей. Тиши не са, бой. Да. О, виж кой има тука! Кетчуп! Китайски! Кетчуп ли каза? Да не ми кажа, че каза кетчуп. Не, кетчуп. Я кажи как го каза буква по буква. Кетата. Брат, що не мога да го кажа бързо? Пах ти идиота, не мога да спълваш. Забивам, някаква странна дума е. Как? КЕТЧУП. Да. А! Това какво е? Не знам. Прича на белина. Оооо, кренвирши, сосиджи, майко мила, така, мляко, дай ще го сварим това мляко, чай, така, опа, моля го включ, аз ще го пама най така, айде свариме малко и това, идеално, мале какви готвачи сме, опа, трябва да извадим абсолютно всичко, млъкни бе, боли ме това горчица ли е, не знам, стой, как да клекна, така, брат, колко сока имат тя? Тя нямат нищо за ядене, само неща за пиене. Яда ми, всичко ли махнахме? 7 неща остават. Васе, нещо се причеше да се запали това. Е, да, аз да не го запалих. Ами аз не гледах. Ей, вътре има батерия, стой я взема така. Чакай да си изваня. Чакай, чуй ме, върни батерията в микрофона. Ето бе, виж, тука долу има. Има пица. Има още една пица. И... Това е някакъв супер адванснат хладилник, аз съм с бейсик хладилник в нас. Моя почти същия, готово. Минахме си обжектива. Моя си е с... няма такава чудеса отдолу, има камера отгоре. Сега трябва 20 чини да бъдат чупени. Хвърляй ги като фризбите по небе, не дей да ги... ХАЙА!
Чакай. Да, чашата не работи като фризби. О! Да. Как не успях да счупя лампата? Я стрелни с пистолет. Чакай. Съхня. А. Е, гати, кружката, брат, искам и аз така. Нали? Кафеварка. А не, чакай, машината за кафенци. Стой, само това ще чупа. И малико, това много здраво, бе. Тигани? Аз съм бурса така. Тия неща не... Мога да заколя паяка. Я да има тук. А, чак, ей, тук има. Па! Що не се чупи? А, брат, какви са тия чаши, бе? Някой път се... О, пръснах я. Отиди... Ей, виж, виж, то не ти ли прича на някой? Да, на мен, точно това ще да ти кажа. Не, отдалеч ми прилича на мъци. Не знам защо. Малко да похапне очки и може и на мъци да прилича. Не обиждам мъци, че е дебел, разбира се, мъци е я. Мъцюнката. Така... А, тук... А, батерия. Окей. Е, как ще се обърнеш? Ще не отвори един от шкафовете. Не го отвори това, бе. Кой бе, отворих всичко? Средния. А, наистина. А, как те кажа нещо? Тук има филийки. Моля те, запали контакта. И какво ще направя като го запаля? Горящ контакт, няма що. Стой. Чай, трябва да ги пръсна тия. Да си мина обжектива. Банерката можеш да я хвърлиш. Колко? Още 12, стой да видиме горе какво има. Ахе! Чай, аз не мога да хвана най-долната. Не, не може. Не. Хвърляй ги, бе. Ахе! Аз дори няма ги фърлям, просто е така. Удри, удри, то като ги пусна и се чупят. А. Да, на травата определено ви смучава да ги пускаш. Точно на ръбчето, добре. Останаха 5. Ей, сега ги приключваме. Паяк! Стой! Пали, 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 не го стрелам. А, телепортна се! Защо не го запали просто? Мале, тук е стара мазало! Той скочи, не се телепортира. Ами брат, аз предлагам да смениш с оръжието или трябва с пистолета да ги цепиш. Е, сега ще го изцепя то. Гере, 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 гере. Ма брат, защо с пистолета... Дивия запад! Не го виждам! Ще го удря! Защо не го подпали просто? Не! Готови сме! Аз май не присъствам тук, така че мога спокойно да се тръгна. Не! Не може! Ще почеш да ми отговаряш тогава. Добре! Еми, не, чакам отговора. Последна чаша само, стой. Готово, имаш отговори. Защо не го запали, бе, тапа? Откъде да знам? Така, я да видиме насам, тия не се отварят. Къде да търсиме другаде паяк? Не знам, но си вземи чайника. Фурната, не мога да го, не мога да я отворя. Вземи чайника с теб. И какво да го правя този чайник? Дръж си го. А, чакай. А, той паяк ли видях? Ау! Бах ти хляба. Чай, това с помпата ще го изпомпам. Не, помпата ще я пазя за нещо друго. Той е голям. Свъкни го, бе, свъкни го. Па! Имам 4 куршума още. Ми спри това, да какво е? Да... Амуници, 6 имам. Супер. Това ми се отключи между другото. Чай, видиме какво има вътре. О! Сигурно пак. Не, тигам! Нещо мога да ги пляскам с тигам. Ай, че има нещо в тигана. Има, да. Не, това е... чакай. Как бяха тия хубавите тигани, дето не залепват? Как се наричаха? Стефон. Не бе с Стефоново покритие. Да. Ама точно така... А! Ние не знам. То на Стефон не са много хубави някои. Не знам. Някои са хубави, някои не, брат. Всички деца ги рекомират по телевизията, начи не са добри. Паяк! Паюц! Удри паяцове! Готово, мъртъв. Дори не беше на точката, ма пак го уби. Отворихме това! Стой да го отключим. А, не това. Е там. Виж фламингото, дари фламингото. Стигана, бе, травестит. Готово. Е, брат, това е бронирано стъкло. Трябва два пъти да го удариш. Я да видим какво ще имаме като обжектив. Това е като на кибър тръка стъклото, брат. Трябва да убием скачащи паяци, ама тук май нямаме повече скачащи. На рафта горе имаше май паяк, който се реши и не мърдаше и съм почти сигурен, че е паяк. Ако не си къде? Този е точно на шкафчето от тебе. Е тук, вътре имаше нещо, черно. Мъртво е. А, добре. Аз чувам да лази нещо, ама... Абязваше повече на хлебарки, ами то от тия булкуци, как ще го видиш? О! Това дали ще гръмне? Е, да. Трябва да убия 12 паяка, за да ми се отключи това. Ето го! Чакай. Просто, това не, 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 с помпа, с това бе. Това от тия малките. Къде отиде това?
А тук имаше батерия! Май я взе. Едва ли? Мисля, че си я взел, няма как да изчезне. Я да ви ме колко батерии? Не, не пише. Може и паяка да я взел. Отвори и мялнята му. А, виж! Ето на тук има... Мале, гледай какво става тук. Мялнята бе, мялната. Стой. Мале. Чакай, имам идея. Подпали ги. Хвърлих им зранце. Да, само ретро, само бели. А виж, има... Два запалих, три запалих. Ако хвърлиш бяло зранце, само белите паяци отиват по тях. Ето бе, то трябва да храня. Трябва да ги нахраня. А нали знаеш, че като ги нахраня, те порастват по принцип. Да бе, айде пускай бе. Айде, яш, то беля, виж, то не се вижда. Виж го, брат. Да бе, защо не го подпалиш? Това не разбира. Чай, нека го изяде. Яш, мамино златно. Гей, сега ще порасне. А не, не порасне. Това не е пляк, бе, човек. Да, но не. Удри го с тефоновия тиган. И с това го пърли го по това. Пляс. Чай да видя. Готово, минах си обджектива. Отваряме пералната. Kill Jetpack Spider. Айде, отиваме да търсиш паяци просто. Ай, това какво е? Лук ли е? Май, да. Бебе тиквичка, май. Банан? Тук има две. Гаража ми се отвори, имаме подарък. Кво имам този подарък? Не знам. Гел някакъв. Апгрейд. А! Твоята семка скачаща мръсна. Два пъти, два пъти. Той умира по два пъти. Е, може и три пъти. Аре, цъпни. Па! А! Не! Мора ти се, бе, тапанар! Васе, спавай ги, един път ги цъкаш просто. Стой! Тук има два паяк още. Да, само лето ти трябва три да убиеш. И единя вече избяга. Горе, 100%. Аз няма го. Тази е, ти сляп ли си на радара? Виждам, ама то радара може би не показва цялото близост от тебе. Ето го бе! Уй, къде скочи? И, на главата ти скочи. Пръсна го този път. Тук имам още един паяк. Под банана. Долу някъде. Ето го! Цъфни го. Готово. И този път успя да реагира, не мога. Нали? А, тук имам още един. Два, три са май, не са, не един. Един я даже бяга. Отвърната е. Той е малък. А... под е това... Вътре! Такъв ми трябва! Ти... Къде отиде? Избяга. Добре, запали го. Би трябвало да умре. Да не умре. Да, умря. А, не, още движи! Спри бе! Умря. Паяк ми изкочи така във време живота, аз ще се метна от някъде. Нали? Я запали пицата, малко ще ми изглежда незагрята. Нали, трябва да я... А! Паяк изкочи от пицата или какво? Да! Виж, запали го! Е, виж каква добра идея ти дадах. Бил е явно вътре или не знам. Изсъхна. Така. Те от пицата, като са си я поръчали, затова си дошли до папация в къщата. Не знам, обаче този радар е много як. Така, следващ обжектив. Този е под колата, паяка ли ти остава? Трябва да внимавам с тия. Пали колата! Чакай малко, бе, брат. Пише ми да внимавам да не ги запаля. Стой! Изкарай го и подпали колата. Ма те имат три такива варела. Е, какво ще гръмнат ли? Ми не знам, стой. Пише да се грижа за тях. Как по-точно се погрижа? Просто ги отгръмни, подпали ги. Това е целта. А, да, чай бе, вътре има нещо. А, това гръмна, брат! Ме аз ти казах да го гръмнеш. То гръмна само. Я. Да, то трябва да ги разгърмя. Това е някакво много интересно SUV. Стой! Па! Почистихме го. Имаме още спрейче, може да отворим това. И имаме последен обжектив. О, трябва да подредим. Това е готино. Добре, имаме малко друга занимавка. Сега трябва да открием абсолютно всичко. За момент ще трябва да се наложи да оставим паяците на мира. И да подредим. Така, монстра, оглеждай се за части. Тук имаме амуниции. Дори трион. Няма да погледна я за една. Това. Тук. Макетно нощче. Тия паяци ще ги паза, защото ми трябва тези за това. Добре. Това. Няма. Отверки. Гледай за отверки. А, ето на маска ли те да има едно нещо, не видях. Това... Това... Е, тук има много... Е, тая отскочи някъде. Остри го бе. А, това е. Тук имаме ли нещо? Паяк?
И от перка. Остави го, остави го, остави. Да, да, после за обжектива ще го пазя. Още една от перка на този шкаф. Къде? Назад. Аха! Браво, и... Такова градинарско. Е, това не ми трябва. Стой. Фак. А. Не, и това не трябва. Моля? Това е някакъв вид мит. Къде ще ти ги служи тук? Така, е, оп. Тука. Чук. Дес. О, молотовки! Мали, мали. Добре. Идеално. Охохохохо. Не ги хвърляй още. Няма, няма. Това трябва ли ми? Да. Това какво е? Ми... А не е ли за стъргане на боя или нещо? Яди ме колата. А, а, виж, ето ги. Така. Ти другото си го хвърли, не съм също. И остана чукч и отверк. Мисля, че от другото... А, чакай, чакай, чакай. Чакай, чакай, спри, не мърдай. Ето чук. Точно 180 градуса отверка, мисля, че имаш. Къде? Наляво. Ето тук, долу, точно под колата за прекарване на нещата. Не колата, не тази кола, количката. Ръчно, това не е отверка. Това, това е другото. Стори мис. Може би не е тук. Ето я! Така! Сложи я в кубка да не мога да извадиш. Какъв го той пая? Какво брат си ли търси? Опа! И единственото, което ни остана е това. Трябва да убия паяците с огън. И аз предлагам да използваме нашето ново оръжие Молотов за това нещо. Трябва да убия 10 паяка. Пах ти уредбите. Огън! Колата, колата подпали първо. Чакай! Майко! Аз не виждам! Къде са паяците? Един умрял. Не могат да влязат, защото вратата е затворена и до няма вече. Не, не, те трябва са само тука. Ага. Брат, аз не виждам 10 паяка да има. 7 умряха! Кога бе? И хвърляй по земята, брат, те ще си се попалят сами. А, ето, ето парат от тавана! Удри! Мале, запалихме всичко. Попалихме целия гараж. Всичко, подпалихме колко... Готово, минахме го! Това беше лесно. Съсипа колата на хората обаче. Еми хора, време е да отключим изхода и да напуснем тази къща. И да се върнем следващия път. Ready to go! Срещи. Уху! Да бе, свършихме мац. Ей, как се отваря мазничко! Я да видим дали успяхме да отключим абсолютно всичко за това ниво. Така, 17 минути, 31 паяка. Батери две не сме открили! Ужас! Така, следващото ниво е в супермаркет. Така че ако желаете да го гледате най-скоро, не забравяйте да стушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден също така линк към... Монстре! Объркаме! Също така линк към всичките ми социални мрежи и към канала на Монстра може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай! Бабай!